Знаете ли, че една от най-големите загадки на света е погребана не в Египет, а тук, в българската планина Странджа? Годината е 1981. По секретна заповед на Людмила Живкова, дъщерята на първия, в местността Градище пристига военна експедиция. Води ги стара карта от кожа, която сочи мястото на гробницата на Бастет, египетската богиня Котка. Дори баба Ванга ги предупреждава: не пипайте там, това не е за хората. Който наруши покоя, смърт го чака. Но те не слушат. Когато започват да копаят, войниците виждат нещо, което не може да се обясни. Върху скалата се появяват две светещи човешки фигури – мъж и жена. Те седят на тронове от светлина и после изчезват в камъка. Ужасът настъпва скоро след това. Само месеци по-късно Людмила Живкова умира при мистериозни обстоятелства. Археолозите от екипа започват да умират един по един от странни болести. Мястото е взривено и запечатано с тонове бетон, а досиетата унищожени. Местните казват, че всяка пролет в нощта на 5 май над запечатания вход се появява сияние. Нещо древно и зловещо все още е там и чака да бъде пуснато.